Колко хубаво е вече да си пораснал и си във втори клас. Може и да бъркаш някои неща, важното е, че детската фантазия и грейналите шеги и очи светят закачливо. Вие ще се убедите бърканицата в приказките на Джани Родари в изпълнение на второкласниците с класен ръководител Вергиния Веселинова. Крис, разкажи ми приказка. Имало едно време едно момиченце, което се наричало жълтата шапчица. Ама не, червената. Да, червената. И бе, майка я, викала и штата. Слушай, зелена шапчица. Не, иди при баба си, за да изнесеш тази пшеничена. Не, червената. Да, червената. Иди при нея да ти умира и занеси тази обелка от картон. Не, си при баба си да изнесеш тази пшеничена битка. Добре. И момиченцето отишла в гората и срещнала един жираф. Каква бъркотия, срещнала е вълка, а не жираф. И вълкът ти е попитал колко прави 6 коси. Нищо подобно. Вълкът ти е попитал къде отиваш. Имаш право. И черната шапчица отговорила. Ама не, червената. Червената шапчица отговорила. Отивам до магазина да купя доматено пюре. Отивам при баба си, която е болна, мога да се спомня.